Даниел Иванов е родом от град Елхово и от близо 4 години тренира в престижната японска школа. При постъпването си Даниел получи бойното име Аоияма, което означава синята планина. Той направи забележителен дебют в висшата лига на професионалното сумо. Българинът завоюва една от трите престижни награди за високо боен дух на турнира за купата на императора в Япония. Даниел достигна до четвъртия по сила ранг в сумото Комосуби само след 18 турнира и след като завърши над преварата през юли с положителен баланс от 8 победи и 7 загуби. Така българинът стана седмият в историята най-бързо изкачил се състезател до този ранг.